Здравейте хора, аз съм Гено Киша. Днес ще играем първи епизод на Clash Royale. Ще изиграем едно батълче, ако имаме възможност. Ще изиграем едно френдли с някои от моите приятели в Френца. Да изчакаме играта да заради. Отваряме Silver Chest, тъпи карти или такива Валкер. Така. Вижте ми дека. Вижте кои карти имам. В коментарите ми предложете хубав дек с тези карти. Ама аз на втори. Чакай да наритам. Елате в клана БГ машини. Ето го. Тук са много силни хората. Вижте, правим клан честа много бързо. И започнем батъл. Да започваме. Така. 8 лева. Ще пуснем един Giant Skeleton. Той ми пусна назад. Кадър ще е добре. Майко. Това е много зле. Сега ще му убиеме голямата пека. Той Giant Skeleton се вземе кулата без проблем. Даже и голямата бомба ще стигне до King Tower. Добре, перфектно. Сега, то се вижда, че ще бием. Така. Нюхор Рейч. Добре. С този е свършил. Айде. Ста. Тук е една Валхир. Дали ще се оправи положението? Гордо. Уби Уизарда. Добре, идеално. Мириад. Така. Няма. Бързо. Няма. Защо се намесал такива работи, бе? Не. Добре, бе. Сега ако зададе малко, то ще го вземем. Добре. То другото не е пречка. Добре, толкова. 3 краун. Давай. Браво, бе. 3 краун. Браво нас хора. Какъв чест взем. Голден чест. Сега си го пустим, се отваря. Така. Питър Бих. Вижте ми дековете. Този дек го направих просто да го тествам. Ето. И този е тук. Той също е готино дек, че хем е ефтино, хем с него съм бил 2-3 битки. Ако ви е харесал този клип, го харесайте. Коментирайте го и се абонирайте за канала ни. Тук ще качваме всякакви геймплей, най-често на Clash Royale
и Clash Clans. И тук там е някой влог. И това беше от мен, хора. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, го харесайте и се абонирайте за канала ни. Чао!